Здравейте, скъпи приятели! Този път в първата част на Фолклорна трапеза ще говорим за предстоящия пролетен празник Благовещение. Знаете, той се отбелязва на 25 март и народното му название е Благовец. По случай празника ще излъчим днес пролетни рецепти. Във втората част на предаването в рубриката Ето находка ще имаме онлайн среща с госпожа Надка Никова, кмет на село Сушица, община Стражица. Тя ще ни разкаже за конкурсите Куклата на баба и Отсръчните ръце на баба. И двете инициативи са на Народно читалище Станчо Станчев 1896, село Сушица. Знаете вече какво да очаквате и в следващите минути. А сега нека да стартираме с красиво фолклорно изпълнение.
След това хоро, сега е време да ви разкажа накратко за празника Благовещение. Вероятно, никак няма да ви изненадам, ако ви кажа, че това е един от най-големите и почитани, разбира се, християнски празници. Но знаете ли, че той се празнува още от 7 век, не само от източно-православната, но и от Римо-католическата църква. Това е денят, в който Дева Мария разбира, че е заченала син, който ще се казва Исус и ще бъде почитан от целия народ. На Благовещение не е разрешено и извършването на всякакви домакински дейности, стига те да не са наложителни. Изключение прави единствено готвенето, защото на всеки християнски празник трябва да има и празнична трапеза. Именно на празничната трапеза ще се съсредоточим днес, но нека да бъде след ето тази автентична песен. Позволил ми сайма стоян за една мома далечна, кога за Бога трагнали до ня посухо. Продължаваме по основната ни тема за днес, а именно празника Благовещение и по-специално празничната трапеза в този ден. Затова първото, което трябва да уточня е, че по време на строгия 50-дневен великденски пост, единствено на Благовещение и на Цветница се разрешава на трапезата да има риба. И то само ако 25 март не влиза в Страстната седмица. Тържествената трапеза на Благовещение е постна, но доста богата. За пръв път се поднасят пресни зелени растения, лапът, коприва или киселец, за да потече в тялото на човека нова кръв. Задължително се приготвя риба, печена или варена. Както на много от другите християнски празници, на Благовещение се правят различни питки, но освен тях се приготвят и лучник и баници. Заедно с тези вкусотии на светлия пролетен празник може да се пие и вино. И така, първото, което ще направим днес е да се хванем за зелено. Вижте как в село Асеново приготвят салата от коприва. Срещаме ви с една от певиците на женска фолклорна група Осъмски ритми. Аз се казвам Блага Печева и ще ви приготвя пролетна салата от коприва, зелен лук, чесън, варени яйца, сирени и маслинки. Добре, хайде да я приготвим. Какво правим първо? Първо попарваме копривата с гореща вода, за да омекне. След това прибавям лука и чесъна. Нарязани на ситно? Да, нарязани на ситно. Прибавям ги към копривата. Обърквам хубаво с копривата лука и чесъна. Така, след това слагам олио и оцет. Помалко на вкус. Също и солчица. Също на вкус. Помалко.
поливам с лъжицата, оцет и олио. След това обърквам хубаво. Прибавям след това маслинките. Към 150-200 грама маслинки прибавим и. Също ги обърквам. Кой ви показа тази салата? Откъде я знаете? От едно списание така ми попадна преди много години. И винаги пролетно време си я правя, като застигне копривата, си я правя. След това слагам сиренцето. Трябва да е нарязано или може да го натрошим? Може и да бъде и натрошено, но може и нарязано. Така, с биличката да може да се набожда, да се... Така. След това и яйчицата нарязвам и. Така, на по-едри парченца. Тая салата пие май много ракия. Да, за ракия. Така. И посолявам яйчицата малко с солчица на вкус. Някой, който не обича много. И това е. Това е рецептата. Преди да нашите зрители да си запишат рецептата, искам да ви попитам от колко време пеете в групата? Ами откакто е създадена групата, от 15 години. Ходили сме на Несебър, на Международния фолклорен фестивал, в Приморско сме ходили и винаги, когато се събираме тук на такива мероприятия, като Ден на самодейца, като Ден на християнското семейство, като Бабин ден. И много, просто много весело си изкарваме. Това е едно разтоварване, ежедневно разтоварване. В седмицата по един път се събираме да репетираме, но винаги ни е било много хубаво. Добре, уважаеми зрители, както видяхте, рецептата за пролетна салата в Асеновци се приготвя много бързо и лесно, обаче ако все пак сте забравили какви са съставките, запишете си ги, виждате ги изписани на нашия екран. Салата от коприва. Необходими продукти. Коприва 500 грама. Зелен лук 2 стръка. Чесън 1 стрък. Яйца 3 броя. Сирене 100 грама. Маслини 100 грама, олио 50 мл, сол на вкус. Oh!
Според народните представи, на Благовещение идват прелетните птици. Народните поверия гласят още, че на този ден всеки трябва да излиза от къщи нахранен и с пари в джоба. Та ако го закука куковицата, да бъде здрав, сит и имотен през цялата година. А сега фолклорна трапеза продължава със следващата рецепта, подходяща за трапезата на Благовещение. Малко по-рано в предаването споменах, че за трапезата на Благовец се правят тестени изделия като лучници и различни баници. Затова сега ще ви покажем една рецепта на лопушник. Казвам се Веска Дончева и съм от град Килифарево. Не съм родена точно в град Килифарево, килифаревска снаха съм. Госпожо Дончева, тук сте, за да покажете едно от любимите си ястия. Какво ще бъде то? Това ще бъде лопушник, което ястие и баничка е още след освобождението ни от турско робство. По-бедни са били и по-икономично, и каквото е имало в момента, нали, в градината, и това са го правили като брашно, вече то съществува и жито от векове наред. Замесват си, нали, с водичка и солчица и брашанце и си замесват тесто, точат и навиват корите, за да си направят баничка, защото не само с хляб, ами деликатеси било на времето, след освобождението ни от турско робство, деликатеси било да направят баница и лопуш. Прави ми впечатление, че вие ще направите тази баница не с готовите кори, ще месите и ще точите. Да. Точата и ще меся и ще точа. Първо ще необходимите продукти, то се вижда, но да ги изброим. Ами лук, джоджан, лопуш, яйца, сирени, олио, тогава са му казвали шарлан. С какво ще започнете? Първо ще започна да се нарежа лука, да мога да го задуша в олиото, да му сложа и подправката джожан. След това при него ще натрошим сиренци, след това ще разбим и няколко яйчица, като и едно яйчице ще оставим с олио за заливка отгоре на баничката. Добре, нека да проследим този процес. Какви са хранителните качества и здравословните ползи на лопуша? Хранителните качества и здравословни са, че след като цяла зима, нали, са яли свинско и повечето застоял живот, вече като пукни пролетта, почва лопуша, копривата, зеленчуците, за да може организъма маничко да се причисти. И има желязо в зеленчуците, в копривата и в лопуша. И по-лека храна. И по-бързо се приготви. Това е прясна подправка. Да, това е прясната подправка, е джожа. Отглеждате ли си в градините? Да. Отглеждам я редовно. Даже може и сушена да се прибере за зимата, може и в прясно състояние. Рано на пролет, нали? Това е една от любимите подправки на българина. Да. Ами това е и за агнешкото е хубаво. Thank you.
следва да запържите продуктите за плънката. Започвате с лука. Започвам с лука, да го задуша в повечко мазнинка. Колко време му трябва на лука, за да решите, че е готов? Около 10 на 15 минути, за да може да си промени цвета, нали? И да отмекне, да е по-вкусен. Готов ли е лука? Да, лука е готов. Отмекнали, цвета си го промени. И сега слагаме полуготовия лопуш. Каква предварителна подготовка има той? Ами, малко съм го посварила така в гореща подсолена водичка, да може да поотмекне и по-лесно и за приготвяне. Така. От кухненското помещение отново сме се разположили тук пред камината, за да продължим с приготвянето на плънката. Какво остана да се допълни към нея? Ами остана малко сиренци да сложим, около 200 грама. Сиренето чувствително ще подобре вкуса. Да, сиренци ще му сложим. Произвеждате ли в Килифарево сирене в тия години? Има ли производители? Да, има производители в Килифарево, които си гледат, нали, животни, крави и козички и си правят и сиренци, правят си и домашен кашкавал и е много вкусен домашния кашкавал. Домашният кашкавал е много хубав. Сега какво следва? Сега следва да сложим и малко сълчица. Тъй половин чайна лъжичка, защото сиренето е малко соленичко. Трябва да се внимава с солта. Да. Яйцата на кой етап? След малко ще разбия и яйчица ще сложа и сега. Да бъркам хубаво да размеся това сиренцето с лопуша. Да стане хомогенна смес. Често ли си правите тази баница вкъщи? Почти. Даже вкъщи съм правила заедно спанак с коприва, лопуш с коприва. Може и от цвикло шума също. И тогава става много вкусна баничка. Когато няма на лице лопуш, може и с цвикло. Вие ли сте признатата майсторка на баници в Килифарево? Вас избраха да представите това изделие във фолклорна трапеза? Не съвсем. Не съм чак толкова голяма баничарка, но обичам да си правя банички. Просто ми идва отвътре, от сърце ми идва да си правя банички вкъщи. Като понякога, като хъртиса малко тесто, примерно, и ги разточваме корите и ги правим като плик за писмо и ги пражим в тигана. И е много вкусно, вътре като слагаме пълнеж сирени и яйчице,
малко масло и става чудесна малка баничка. Сега следва да прибавите яйцата към сместа. Да. Мъничко да ги разбия и на по-така струйка да могат да ни се присекат по мъничкото. След като плънката вече е готова, сега ще проследим процеса и по приготвянето на тестото за баницата. Нека да покажете как точно се замесва едно тесто за баница в килифарево. Да. Ами мъничко да присеми брашното, да стане пухкаво и да поможе по-леко да се меси. Казахте, че имате голям опит с правенето на баници. Спомняте ли си кога и как започнахте? Ами започнах, когато се бях омъжила и мина известно време така, когато родих първата си дъщеричка и вече исках самичка да се опитам и да се пробвам как става. Стигнахме до момента с поставянето на водата в брашното. Да уточним колко е топла, колко е студена. Леко хладка е, леко хладка. Това е едно от правилата при замесването. Да, да. Има ли нещо в тази вода? В тази водичка съм сложила половин чайна лъжичка сол. И мъничко няколко капки оцет, за да може да бъде тестото по-меко и леко за разточване. Да. Тази ли е вашата мярка, с която си месите? Да. Знам, че всяка жена си има такива вкъщи. А кой ви научи да месите? От свекървата. От нея помъничко, помъничко и почнах и аз да се опитвам помъничко и така си свикнах. Помалко наливате водата? Да, помъничко, за да мога по-леко да го замесвам. Сега дойде момента и вие да обучавате. Да. При това по телевизията. Да. Тестото вече е готово. Да. Твърдо, меко тесто, как се меси за баница? По-мекичко тесто, да може по-леко да се точи. Разделям го сега на... Още е топло. Дори. Да, ще го разделя на топчици, да мога да преценя колко топчици и колко кореша ми излязат. От такова количество, горе-долу колко излизат? Горе-долу 8 до 9, 7-8 кори излизат, за по-сигурно 7-8 излизат.
следва да точите. Кажете какви са правилата при този процес, как се точи? Няма много големи изисквания тук. Просто въртим и да може тестото да вардим, да не се разкъсва, нали, кората на няколко пъти. Тънко ли точите? Опитвам се да точа и по-тънко, защото майсторката, която точи по-тънко, тя наистина е майсторка. Значи тук целта е възможно най-тънък лист да се направи. Възможно най-тъничко да бъде листчето в кората. Ръцете се движат навън и по средата, за да може кората да се разточва така равномерно, да стане като кръг. И с много брашно. Да, с много брашно, за да не лепи. А има ли значение колко е дебела точилката? Виждала съм много дебели точилки, вашата виждаме тънка или... Не, тъй съм запомнила от родителите си, че такава дебелина трябва да бъде. До каква готовност е кората? Кората е вече готова за пълнеж, за навиване. Сега ще се отвия едно платно, да мога по-лесно да си я завия. Стараем се да има пълнеж навсякъде по краищата, да не остане с поместенци, че като има пълнеж е по-сочна и баничката. Сега какво следва? Следва сега да завием кората. И го завихме. И е готовичка вече с пълнежа и слагаме в намазнената вичка. Почваме от средата, така лекичко го притискаме го, за да може да си намери мястото. И така с всички останали кори. Останали кори, да. Стигнахме и до последната кора. Тавата почти се напълни. Намазахме едната кора. Навивате я по вашия начин? Да, навиваме да стане тъй хубавичко навита. И да напълни тавата. И напълнихме тавичката. Сега минутка ще я намажем с мъничко олио. Ще изложим и яйчице. Винаги се залива отгоре, така ли? Да. И за вид и за вкус. Маничко и солчица ще изложим за вкус, така. И с ръчичка. Едно яйце стига за тази залепка. Едно яйце, да, и две супени лъжички олио. Достатъчно и предостатъчно. Вече доби цвят нашата баница. Баницата, кажете ни на колко градуса, колко време? Ами на 250 градуса. И за около 25-30 минути в хубава, добра фурна. Баничката е готова. Ето и баничката ни е готова. Вече е напълно готова, изглежда чудесно, да, с блясък. Тя маничко с водичка така да я
напръскаме и я заливаме с една кърпа, да може да се задуши. И колко да... време и трябва така? Някъде след 20-30 минути е готова за консумация вече. Лопушник. Необходими продукти за плънката. 1 кг лопуш. 2 връзки зелен лук. 1 връзка джоджен. 200-250 грама сирене. 4 яйца. 9 супани лъжици олио. 1 чайна лъжица сол. За тестото. 1 кг брашно. 250-300 мл вода. 1 чайна лъжица сол. 1 супена лъжица оцет. Балканфол. Форумът с ежегодни изяви на хиляди български и чуждестранни участници от всички възрасти и от всички жанрове на фолклорното изкуство. 25-то издание на Старопланински събор Балканфол ще се проведе от 12 до 16 май 2022 година в старата българска столица Велико Търново. Едновременно с събора ще се състоят и 12-то издание на български национален шампионат по фолклор Еврофолк и 7-та световна купа по фолклор Велико Търново. Нека заедно да продължим традицията! 10-ти балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода Хисаря България. 2-6 юни 2022 година. Стотици творчески колективи, включени в конкурсната програма, ще представят фолклора на Балканите. Призьорите ще бъдат отличени с златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи. Гран-при Златен Орфей и званието Абсолютен балкански шампион по фолклор за 2022 година очакват победителя в надпреварата. Заповядайте! 29 юни, 3 юли 2022 година. 14-то издание на Европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Домакини на форума. Едни от най-красивите селища на българското Черноморие. Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас. Очакват ви класни и завладяващи изпълнения.
високи отличия и телевизионна слава за най-добрите. Заповядайте! 12-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk ще се проведе от 18 до 28 август 2022 година в едни от най-атрактивните български курортни селища – Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Поморие и Свети Влас. Хиляди участници от цял свят ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството и ще изразят своята толерантност за зачитане на културното многообразие. Заповядайте и нека бъдем приятели чрез фолклора! През 2022 година Черноморски събор Еврофолк ще осигури място за творческа изява на хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. 19-то издание на събора ще се проведе от 31 август до 4 септември в едни от най-колоритните селища на Южното българско Черноморие – Царево и Китен. Заповядайте! Уважаеми телевизионни приятели, вече сме във втората част на предаването, а именно в рубриката Етнонаходка. Предстои ни онлайн среща с госпожа Надка Никова, кмет на село Сушица, община Стражица. Поводите за това интервю са конкурсите Куклата на баба и от Сръчните ръце на баба. И двата конкурса са инициатива на Народно читалище Станчо Станчев 1896, село Сушица. Здравейте, госпожо Никова, благодаря, че приехте нашата покана да разкажете за тези две събития. Споделете първо как се чувствате. Добре, благодаря. Радвам се, че отново сме гости във вашето предаване. Въпреки обстановката, която е в страната, ние продължаваме да работим. Миналата година организирахме 5 конкурса, един фестивал и участвахме в 68 конкурса в цялата страна. Поздравления! Пожелавам ви и 2022 също да е толкова успешна, макар и ако бъде виртуално. Нека първо да започнем с конкурса на тема Куклата на баба. Как и кога възникна идеята за него? Идеята за Куклата на баба възникна миналата година по идея на секретарката на читалището Петя Иванова. Ние много искахме бабите, които са от групата за автентичен фолклор, да покажат на дечицата, тъй като имаме детски танцов състав, как те са правили кукли в тяхното време. Но, пак казваме, обстановката не позволи и затова ги организирахме онлайн конкурсите. Какъв беше регламента на конкурса? Възраст на участниците, материали, с които да се изработят самите кукли? Нямаше възрастово ограничение, всеки можеше да участва, единствено трябваше да бъдат ръчно изработени. Куклата може да бъде изработена от дърво, глина, плат, зебло, плетени от чорапи, от царевична шума или от кратуни. Имахме направени от дървени лъжици, имаше много интересни кукли. Към ръчичките им също могат да се пришият различни предмети от бита – геги, турбички, стомни, кошнички и така нататък. Българските кукли носят послания за отминали времена, за храбри момъци и красиви девойки, разкриват забравени истории и сами по себе си самост между минало и настояще. Колко кукли успя да събере това издание на конкурса? Това издание на конкурса събрахме 46 кукли от 23 населени места. Всички кукли бяха направени с много любов, много различни. Бяха сами по себе си просто невероятни, защото бяха от различни краища. Имаше от коноп, имаше наплетени на една кука, имаше от дървени лъжици, имаше от кратуни. Бяха просто невероятни. Журито беше много затруднено. Като казахте журито, по какви критерии ги оценяваха? Журито ги оценяваше най-вече по автентичност и материалите, които бяха използвани. За това и първо място взема кукла, която беше направена от коноп. Това е било нещо като находка. Да,
За пръв път получихме такава кукла. Наистина беше нещо много различно и много уникално. Добре, може сега да ни кажете кои са победителите. Да, на първо място Теменушка Петкова-Вачева на 51 години от село Староселци с точно тази кукла от коноп. Второ място Венета Пенева от село Сушица. Трето място Народно читалище Изгрев 1927 от село Кулина вода, община Белене. Честито тогава на отличените. Читалището ви е едно от най-инициативните в региона. Поздравявам ви за това и ще ви помоля сега да ни разкажете за вторият конкурс, който организирахте миналата година. Нарекли сте го от сръчните ръце на баба и той е за ръчно изплетени терлици. Много ми е интересно по каква причина решихте да създадете и такъв конкурс. Ами защото бабите са тези, които пазят традициите и ги предават на едните поколения. Винаги на баба гозбите са най-сладки, прегръдката на баба е най-топла и не може да мине зима без изплетени терлички от сръчните ръце на баба. И отново искахме да съберем бабите и да ни научат да плетем терлици. Какъв беше интересът и към този конкурс? Интересът мога да кажа, че беше много голям. Получихме 166 чифта терлици от много читалища, детски градини, училища, индивидуални участия. Общо 53-ма участника имахме в този конкурс. От всички краища на България ли бяха? Да, имахме от село Нови Хан, община Елинпелин, от село Ермарика, община Златоград, от Търговище бяхме получили. Село Попина, община Ситово, град Харманли, село Кулина вода, община Белене, село Староселци, община Искър. Просто от цяла България получихме терлици. Всички бяха много различни и много уникални от края, който пристигаха при нас. Журито отново беше много затруднено, затова даже имахме и по, на места по 2/3 награди, защото просто нямаше как да се реши друго. В колко на брой и какви категории се състезаваха участничките? Участниците състезаваха в три категории. Категория детски, бебешки терлици, дамски и мъжки терлици. Само плетени терлици ли пристигаха за конкурса, защото знаем, че има и шити. Да, имахме и няколко шити терлици, също бяха много интересни. Те спечелиха и едно от първите места. Какво направихте тогава с толкова много терлици след конкурса? След конкурса всички терлици ще бъдат подарени на социални услуги, които предлага община Стражица и миналата година и тази година ги даряваме на домове от община Стражица. С благотворителна цел е конкурса ни. Поздравления и за този конкурс с тази благородна кауза. Ще правите ли следващи издания на тези конкурси? Да, ще правим и следващата година и тази отново други издания на тези конкурси, защото започваме да получаваме все повече участници и конкурса започва да набира по-големи мащаби. Вярвам, че ще ни подкрепят още повече читалища. Благодаря ви много за това интервю, госпожо Никова. На вас и на екипа на цялото читалище желая здраве и пълноценен творчески сезон и до нови срещи. До нови срещи! А сега, уважаеми зрители, следва да продължим с песен на певиците от село Сушица. С нощи вечер край поти седята се кладеше, с нощи Мене мама ми каза,
края на днешната ни среща бих искала да ви благодаря за интереса ви към фолклорна трапеза и да ви пожелая хубава седмица, приятели! Очаквайте ни отново след 7 дни! До тогава!